Много си назад. Грешка, много си назад. Прекалено си назад, Влади. Влизай в боя. Значи, ой, ито, трябва да минеш отзад. В дясно трябва да минеш, Влади. Влизайте в капа, лекия и средния. Да, да, влизаме. А ти, Влади, не са показвай. Давай се. А, така назад дърпай. Иди само там, не са показвай, Влади. Гледа на къде гледа, към теб ли гледа? А, стрели той, бягай. Правя веригата, виж другия на къде гледа. Стрели по него. А, така. Добре. Средния и там дестройера прекалено сте назад. Ама много сте назад. Играта свърши. Край, край, играта свърши. Ела с мене, ела с мене. Край, край, ресетнаха. Това беше това. Това беше. Това беше. Край, край. Свърши. Ако мога един по един, ето къде те изолиран самичък. Сега ви е удобен тук да го биете. Така. Айде, Шиков, те 150-ката да падне сега. Танк дестройера пази се, гледай да убиеш някой. Те 150-ката ли останали? Или другия? Те 150-ката ти е на един изстрел, Аршинков. Много бързаш, Аршинков. Спри се, човек. А, е малко стара. Който идва? Ма защо два пъти пропускаш при положение, че можеш да го вземеш от човек? Пак бързаш да стреляш, бе, дева, малко, дева. Ай, сега се покажи, бе, брат. Ай, те 150-ка ти е намушка от тука. Стреляй. Браво, момчето. Значи не дейте да бързате, бе, хора, спокойно, бе. Добро. Ух, това бе по-добре. Ми беше ми, ти там си седеше и не мърдаше, докато не ти казах. Значи много си назад от играта, човек, като ги видиш, целият отбор им свети. Ти нямаш повече какво да чакаш за свет. Целият отбор.